Здравейте, приятели! Вие отново сте с Викса. Вие сте моите Викса, аз съм вашия мистър. Днес се опитам за 10 минути да изпия 2 литра вода в малко шишета. И така, ето ги шишетата. Аз мисля да започваме. Пускай тайна. Бате, първото ще е почти изпито. Има още 3. Аз просто чакам да кажа и смени програма. Глътнали сте пас. Първо ще е почти изпито. Направо ще ви кътвам, защото не мисля, че ви е интересно да видите как пия. Изпих шишето. Остават още 3. На мен не ми се мисли вече. Ако не успея да изпия шишетата, ще има наказание в следващия клип, което ще бъде избрано от моите приятели, няма да й казвам имената. И така. Не. Хора, пожелайте ми късмет. Голям, защото ще ми трябва много. Право ми идва тази вода да изрея. Дал са пари за това. Така че. Дано да има. Хора, тръгна се отказвам, честно. По-добре някакво предизвикателство друго да направя, отколкото да се нагласям с вода. Аз едно чише вече го дадох на един друг мой приятел, защото аз не мога. Малко си урекнах тук нещата, ама ми остава още едно. Това почти съм го изпил 1,5. Правилно не съм мисли човек. Боже Господи. Аз се отказвам. Изпивам това ще и се отказвам от това предизвикателство. Така че очаквайте следващото видео някакво предизвикателство. Следващото видео ще бъде разсипан човек. Пие се отказвам. Пия това ще и това видео свърши. Малко. Да? Знам. И последната глътка. Викторе. То студено бе. Много ясно. И така се това видео, хора, чао. Малко забравя, абонирайте се за канала, харесайте това видео и бъдете годни печали. Чао.